Последния ден на юли започва и последното предаване говори сега за този сезон. Аз съм Майя Костадинова, ето с кого ще ви срещнем. Часове преди обявяването на новия служебен кабинет. Ходовете на Дондуков 2. Анализ на евродепутата и бивш началник на кабинета на президента Иво Христов. 7 танкера с течнен газ и дългосрочни договори. Кое ще ни спаси от студената зима? Енергийните експерти Еленко Бошков и Иван Хиновски. От първо лице. Миньорите от Бобов дол и как те виждат енергетиката днес. Демократична България и предизборните коалиции. Какво следва? Депутатът Стоян Михалев. Как и с кого продължава промяната? Михал Камберов от Продължаваме промяната. ГЕРБ – антикорупционна политика или евроатлантизъм? Кой е приоритетът? Бившият министър на външните работи и депутат от ГЕРБ Даниел Митов. Ще се превърне ли ДПС в приемлив партньор след предстоящите избори? Последното издание на Говори сега за този сезон ще се опитаме да направим бърз обзор на някои от проблемите, които остават да чакат своето решение през следващите месеци. Енергийната криза като основна тема пред България и Европа беше най-следена от предаването през последната година. Оказа се, че това ще бъде и темата, около която ще се дискутира по време на служебния кабинет и в предизборната кампания. 6 приоритета посочи лидерът на ГЕРБ Бойко Борисов, които да залегнат в програмата на партията. 4 свързани с горивата и тока, 1 с съдебната реформа и 1 с новите изтребители F-16. В предаването денят започва с Георги Любенов, енергийният министър в оставка Александър Николов отново обясни, че в енергетиката всичко е наред, но Газпром не е сигурен източник в условията на войната в Украина. По думите му, в зависимост от това колко е студена зимата, 7-те танкера, които е намерил, ще стигнат. Пак по думите му, служебното правителство трябва да реши дали да подпише договора за тях и как да транспортира газа. Ето накратко какво казаха Николов и Борисов. Ако има някое по-добро решение през цялото време, всички, питали сме абсолютно всички, не говоря само за търговци, доставчици, производители и така нататък. Всеки един от всяка една политическа сила и в енергийна комисия, а ако някой е можел да предложи алтернативно решение, подход и така нататък, да заповяда и да каже. Второто и третото карго могат да бъдат разтоварени на някои алтернативни терминала. Дори това да не стане, цената е такава, има механизъм, по който каргата могат да бъдат изкупени обратно. Или продадени с печалба за дружеството. Последното предложение относно съществуващия и все още активен договор между Булгаргаз и Газпром експорт е от страна на Булгаргаз към Газпром експорт. И тук се надявам, защото, както споменахте в началото на разговора, вицепремиерката Нинова няколко пъти се опита да спекулира на тази тема. Няма нещо, което Булгаргаз да можеше да направи допълнително. Европа към момента без Газпром експорт не може да оцелее. Това е истина. Това е факт. А ако го погледнем само за България, диверсификацията може да бъде достигната до определен размер и до определен момент. Тоест, този договор към момента, който има България, ако се изпълнява, България ще има относително добър баланс. Факт е, че може дори частично да паднат малко цените. Факт е, че от Газпром и Лукойл българите губят по 20 милиона на ден. На година 7 милиарда лева. Факт е, че в момента на България извиват ръцете. Затова аз декларативно се обръщам към колегите от другите политически партии, защото сега много обичат да заклеймяват с кой може, с кой не може. За ГЕРБ и нас, всеки, който е готов да подпише първите закони, да внесеме и ГЕРБ да ги внесе, или те да ги внесат, без значение. Закон за 100% диверсификация от Газпром. Първи закон в новото Народно събрание. И без и с правителство, без значение. 100% диверсификация от Газпром. Как става? Дори ще им кажа. Още сега служебното правителство, ако не искат, защото ние се бъркаме в работата, търг дългосрочен за доставки над 10 години на течнен газ. Дали е с Щатите, дали е с Египет, дали е с Катар, дали е с Гърция, няма значение. Над 10 години, за да може бизнеса и домакинствата да знаят на колко ще купуват газа. Ако с Турция искат да им обясня как става, с Гърция как става и така нататък,
Да ме наймат, ще им кажа. И така, в студиото при мен са енергийните експерти Еленко Бошков и Иван Хиновски. Добре дошли и на двама ви. Благодаря. Редовно си говорихме през годината. Разговорът започна много преди студиото, между впрочем. Но давайте, толкова много газ, господин Бошков, с вас започваме. Толкова много газ се появи на края на мандата на правителството. 7 танкера, които по думите на министра са напълно достатъчни, ако взимате по-топла. Вижте, добър ден. Днеска всички се разхождаме с 4 листа, които. Това е писмото на Българгаз до БЕХ, да, и до министъра на енергетиката. С тези 4 листа директно се изобличават всичките лъжи на министър-председателя и неговия министър Александър Николов, на Кирил Петков и на Александър Николов, защото те показват как в 11 без 5, след като президента каза, че няма, че има проблем с енергетиката, че правителството остава в страната в енергиен хаос, те направиха заседание, то с протоколно решение, на което решиха да приемат и приеха условията на това писмо, които са направо заробващи. Защото тези количества, за които става дум, първо, противно на всякаква практика, газа не се продава на обикновените 10% над референтната цена на Henry Hub, а с 19, т.е. 119. Това откъде знаете? От писмото ли? Да, тук ето на втора страница пише 119 HH, което е Henry Hub на практика, плюс 39,5 долара за британска термална единица, което на практика означава 11,57 долара за мегаватт час, нали, защото ние работиме с мегаватт часа тук, което е пак много повече от това, което обикновено говорят специалистите. Един експерт, когато уважавам, той казва не повече от 8. Е, за нас е 11,57. Да, това е първото. Първата дълбоко бъркане в джоба на българина. След това следват още няколко. Например, това, че това количество даже са, по този начин е с около 33% по-евтино. И те самите го признават. Те са тук в една таблица. Кое количество е по-евтино с 33%? Това, което предлагат от тази фирмата Шениер. Шениер, точно така. Само точно да кажем, че така първо в нашото предаване съобщихме, че става въпрос за сделка с тази фирма точно преди така. 2 месеца. Точно така. Е, с договора с Газпром, ако се изпълни, ако се достави това количество от Газпром, ще бъде с 33% по-ефтино от това, което доставя Шениер. Верно, ще е под цената на Henry Hub, но тук има едно много голямо много, за което говори пак отново Булгаргаз. Това е, че всичко това е смятано първо, без да се сметне нито времето за регасификация, нито разходите за регасификация и пренос през гръцката мрежа, така, капацитета, което ще го ускъпи с около 50%. Ще стане ускъпяването на цялото количество. И нещата стават неприемливи. Ето е лъжата. И не виждам защо трябва така нагло и по този начин да се лъжа. Не го разбирам това. Въпросът обаче не може да отречете, че газ има. Ето, че правителството достави газ, нали така? Има, не, газ има, когато може да бъде докарана тази газ. В самото писмо. Казаха, че това зависи от служебния кабинет, как ще се докара. Не, то трябва да вземе служебното правителство, да вземе решение как да го докара, откъде да го докара. Госпожо Костадинова, зависи единствено от това дали ще се съгласи някой да плати за слот, който няма, и за, и за капацитет, който не е непрекъсван капацитет, който също го няма. И не се знае дали ще го има. Казват, самите Булгаргаз казват, ясно е, че до края на годината на Ервитуса няма възможност. За Турция може би има, но там пък отношенията са едни такива, които не са добри. И това го пише много ясно. Борисов каза, между другото, че е готов да помогне по отношение на Турция и да участва в разговори с... Ми да го бяха помолили, не знам. Добре, да видим. Сега, господин Хиновски, трябва вие да признаете. Бяхте част от Има такъв народ, само да кажем. Техен представител е министра на енергетиката. Вие напуснахте обаче партията.
Като цяло, доволен ли сте от това, което се случи в областта на енергетиката? Нееднократно критикувахте, между другото, искахте оставка дори, но можете ли да отречете, че на края на мандата, въпреки всичко, което каза господин Божков, все пак има 7 танкера? Категорично не. Вижте, тук се разиграва един цирк, който естествено. Идват избори, фойерверки, ритуални танци около огъня на пожара в енергетиката. Обаче, вижте. Танците теми. Станалото 27 юли е писмото, с което Булгаргаз, общественият доставчик, сезира министъра за проблемите. Забележете, 27 юли. Какво може да направи министъра, който и да е той? Това очевидно е залагане на мини. Тоест, това писмо декларативно показва, че Николов залага мини на следващия министър и следващия кабинет. И как така? Какви мини? Дай да говорите по-ясно. Вижте, каква знаете ли е какво пише? В това писмо пише, че трябва да се... че основният проблем е плаща капацитета на регазификация на Ревитуса и възможността за капацитети, за достъп до нашата газопреносна мрежа. Тоест, те не предвиждат влизане в действие на Комотин и Стара Загора. Тоест, по конвенционален начин, през кулата, но кулата работи на напор. Ма как да не предвиждат, като те казаха, че пък от служебния кабинет зависи това да се стигне до АК-16 на интерконектора. Значи предвиждат... Ако се стигне до АК-16, това е добре. Нека да се стигне. 150 забележки. 150 забележки към АК-14 има. От гръцка страна. Има огромни... Там има огромни проблеми. Ви оставете. Оценката на гръцкия търговец е, че до 3 месеца това няма да се случи. Тоест, няма да се изпълнат. Има забележки по екзекутиви. Тоест, казвате, вход система. Нямаме. За сега вход през интерконектора няма. Имахме Комотини, Стара Загора в действие, съвсем друга е картината. Но вижте, тия 7 танкера са под 50% от потреблението на българския газов пазар. Това е също много важно нещо. Какво ще се си... Николов днеска каза с малко допълнение. Какво малко допълнение? И ако е топла зимата. С малко допълнение 7 танкера и ако е топла зимата ще стигнат. Аз така няма да стигнат въобще. Значи тук ще имаме полупарно и полуиндустрия. Това значи 7 танкера. Значи ние или трябва да правим някакъв режим на економия в топлификация, или индустрията трябва да почне да произвежда. На всичко отгоре ни се явяват и други проблеми. Това, че в Европа иска да се намаляваме потреблението, това съвпада с липсата на газ, между другото. Ние в случая много лесно можем да изпълним 50%, защото да няма да го изпълним минус 50%. Добре, ама не плашите ли хората твърде много? Ето, има така частни търговци, говори се за това, че има фирми, които могат да внесат газ. Не е задължително всичко да зависи от Българгаз. Аз ви изпратих една карта. Изпратихте ми, сега ще покажем карта. Тази карта личи съвсем друга картина. Значи тази карта показва, че България няма да има газова криза тази зима, аз го казвам. Защото баланса на потреблението на газ, който влиза в Турски поток, си е напълно достатъчен за всички, за България и за всички основни страни. Забележете какво се случва. България внася, през Турски поток влизат в България 477 гигават час. Само така, руска газ. Виждаме. Само руска газ. От която 86,4 гигават часа остават в България. Тераватчаса. 240 транзитираме, напускат България през едната стрелка към България. 15,1 отиват към Румъния. Изнасяме 102 за Украина. Айде да не натоварваме се толкова много числа. Извода какъв е? Извода е. Баланса, значи България е обезпечена през Турски поток с достатъчно количество природен газ. Въпросът е, че този газ се внася, руска газ се внася от посредници. Това са търговци. Голям част от които са и руски компании. Винтерсхал е руска компания на Газпром. Добре, има тук въпросът е тогава. Да останат ли посредниците на пазара, да разчита ли на тях българския бизнес, както това и българските потребители, или изцяло да... Нали за това се говори? И повечето експерти казват, защо да не се подновят разговорите и да си довършим договора с Газпром, пък после да видим какво ще се прави.
да си довършим договора, да си получим количествата до края на годината. Елеко, те го правят. Те са предложили анекс. Това значи, те са предлагат преговори, но не могат да ги завършат качествено. Поначе написи един анекс, наша гледна точка. Разбира се, да. Ма не става така. Който е българското министерство на енергетиката. Да, Газпром е изпратил вариант на анекс към договора. Български вариант. И талантите от Българгаз. Нали? И вие смятате, че от българска страна не могат да поискат достатъчно или не знаят какво поискат? Вие знаете какво пише в анекса? Какво пише, господин Хиновски? Аз знам какво пише в анекса. Кажете какво пише. Те предлагат условията относно рублите. Въпросът с плащането в рубли е смекчен по някакъв начин, който руската страна не приема. Тя не е отговорена за този анекс. За тази цел се предлагат преговори. Не може с доставчика да ултимативно да изпрачиш един документ и да чакаш той да бъде приятен. Трябва ли служебният кабинет обаче да продължи тези разговори и така да се опита по някакъв начин, господин Божков, да възобнови доставките по договор, които имаме? Служебният кабинет трябва да изнесе един урок по енергийна дипломация и на всички досега управляващи, и на тези, които ще управляват в бъдеще, така че да може да се задоволят нуждите на българската икономика и бит, и социални потребности с природен газ до края на годината, чрез едни добре направени, както каза господин Хиновски, добре подготвени преговори с взаимно удовлетворяващи страните условия. Това е. И така, както го правят болшинството от държавите в Западна Европа, а не срепченето на нашите тук таланти, както казах преди. Тоест, вие казвате, нужно е да се водят разговори, те да се подновят, доколкото разбираме, няма отговор от Газпром. Поне това каза нееднократно министър Николов. Че не получават отговори от Газпром. Вие казвате, че трябва да продължи служебното правителство да се опита да получи отговор. Много добре е да се погледне доклада на комисията, временната комисия. Не, на временната комисия в парламента, което беше председателство на забележете от Митов с нейните заключения, които се казва, че разговорите и начина на прекратяване на договора, прекратяване на доставките от Газпром е порочен, непрозрачен. Там се говори и за посредниците. Точно. За това, че те са били предварително. Да, да кажем само, че това е доклада на временната комисия, която трябваше да разследва причините и фактите за прекратяване на договор. Но там се говори за посредниците именно. Забележете, след това, това бланкетното решение за 7-те танкера, знаете ли колко е любопитно, че БСП, например, иска това да се подновят договорите с Газпром, за което говорим и тук така. С Хиновски. А едновременно това подписва решението за 7-те танкера. Неговите министри подписват решението, бланкетното протоколно решение на Министерски съвет от 28 го подписват. Вие друго изчислете. Начин... Трябва ли до 19 август да бъде разписано това решение за 7-те танкера? Или времето вече е изтекло, тъй като господин Хиновски ви казва, че май вече... Да, срока за потвърждаване приемането на офертата беше 30 юли. Да, 28-ми, не, 28-ми е самата оферта. Не ли 30 юли? Окей, 28-ми и те с решението го потвърждават. С решението на Министерския съвет го потвърждават. Нали, това е, той е потвърден. Сега трябва да има, сега има, ето ви, има един срок, който е за 18-ти за потвърждаване. За подписване на договор. Точно така. Сега, добре, трябва ли да подпише обаче служебния кабинет този договор? Не, разбира се. Аз ако съм не бих. Значи, първо, вижте, вноса, ние можем да го подпишем, но газ няма как да вкараме. Не, или да се, понеже има предварителни плащания, знаете ли, по-набутване ще стане, нали, ако използвам този израз. Тоест да не се подписва според вас, според вас? Защото... Не. Разбира се, защото ще има плащане на аванси и после газа няма да дойде. Аз мога да ви кажа, че с положителност този газ няма да дойде в България лесно. Защо? Отварям другия голям... Към финал сме, да. Другия... Няма да говорим и за друга енергетика. Бързо. Значи газа е една пета септември, от общата енергетика. Да, от това, една пета. Ние говорим само за газ. И от кое ни пристри, кое ни чака да... Енергийна бедност, преструктуриране на НЕК, дружествата са в ужасно състояние. Нищо не се прави.
Какво да ви кажа? Си говорим само за газ. Тоест, сега... захарният памук на Сашо Николов няма нищо общо с действителността. Браншът в окаяно състояние е въпиюща некомпетентност, неизпълнени основни приоритети в управленската програма. Изключително важен за България. Занемарена общинска енергетика. Липса на всеки европейски приоритети в нашата енергетика. За разпределено производство и така нататък. Бавиме решението. Ревизията на зелената сделка. Точно. Цяла Европа го прави, ние мълчиме. Ние само изнасяме въглища вече. Това нищо общо няма. Значи, ние говорим за нашето електропроизводство на въглища централи. Относно газа, аз се връщам малко, защото е много важно. Борисов днеска говори, с Турция може да помогне. Защо не подписа споразумението за междусистемна свързаност с Турция? От 5 години повтаряме, това е изключително важно за България. А трябваше тайно да внасяме ние този танкер, който през Странджа едно... През Странджа. Да. Това е диверсификация. За кой танкер? Танкер от кога говори? Този на Асен Василев ли беше това танкер? Първият танкер. Първият танкер. Първият танкер. Тайно ли го внасяхме? Еми, не се виждаше никъде по измервателните уреди на платформите за прозрачност на Европейския съюз. Това не се, този внос не се видя. Трябваше да смятаме на да идете. Защо? А това защо? Пак има интереси икономически. Но вижте, защо? Ма какво пречи, че да... Тези комисионни се взимат от това, че не е явен този газ. Че е раздаден още авансово между отделни потребители. Самия акт на продажба и след това връщане на т.е. купуване между Боташ и Българгаз. И Българгаз, вече той говори за едно увеличение на цената. Всички експерти го повториха. Това. Защо не подписваме споразумение за междусистемна свързаност? Да. Големия резерв. Нотифицирано от Европейския съюз няма да има никакъв проблем. Никакъв проблем. Да. Защо? Защо? Кажете вие, защо? Защото няма интерес, няма далавера в това споразумение. Разбирате ли? С Турция се прави трудно далавера. Тоест, ние можем да диверсифицираме. Най-лесното, от най-местния внос на газ от тези 7 танкера, прословути розови танкери, е ако се регасифицира на Мармара Ереглеси. Най-големият газов терминал в Турция. Какво пречи това да се случи? Борисов, чухме, вече абсолютно готов. Държавата трябва да предложи преговори между... Да води тия разговори, да. Това е един междудържавен договор. Между те компании. Боташ. Добре. Ние се смееме тук, нали, така горчиво, но нещата не изглеждат никак добре за бъдеще. Разберете, това е наистина. Не чака либерализация като основно условие за плана за възстановяване. Далече сме, няма да получи нищо, защото промените в законодателството не се правят. Няма визия, няма компетентност да се направят. А няма и парламент в следващите 2 месеца. Той имаше за 7 месеца. Що не се направи? Трябва да се направят 3 неща. Вие бяхте един от управляващите, господин Хиновски. Бяхте в партия, която участваше в управлението. За съжаление, изобщо не беше допуснат. Всички, нека да кажат, да. Всички експерти не бяхте допуснати повече. Добре, да видим сега какво ще направи служебния кабинет. Вие казвате, господин Бошков, той трябва да поднови разговорите с Газпром, но също мнение е господин Хиновски. Да, по отношение на 7-те танкера, според вас не трябва да се разписва. Категорично. Да. Добре, да видим какво ще направи. Ще се видим отново в септември с вас, за да отчетете дали са правилни стъпките или не. И какво предстои. Благодаря ви. Още ми е рано, обаче само 2 часа остават до края. А докато очакваме решението за тези 7 танкера с втечнения газ, които правителството в оставка е намерило, поглеждаме към тока, който, както каза господин Хиновски, изглежда пък и спасителния ни пояс за тази зима за сега. Поскъпването за бита при него е минимално, а фирмите се ползват от компенсации. Както говорихме вече в предаване, България започна износ на евтините си лигнитни въглища за Сърбия, с което пък помагаме за подсигуряването на електричеството в западната ни съседка. В Бобовдолското, голямо село, бивши миньори и работници в близката топлоцентрала се опитват да отгатнат как ще се разработят отново съсипаните рудници, ако се наложи. Подсказват на бъдещите управляващи с какви трудности ще се сблъскат. Разсъждават и за идеята Евросъюза да мине на икономичен енергиен режим с 15% икономии, за който също ви разказахме миналата седмица. Преди време, за 5-6 години, щафетно затварят почти всички рудници в района на Бобовдол. Вътре държавата зарязва техника и оборудване. Напуска ги като при стихийно бедствие. Постепенно водата запълва галериите и подкопава основите.
Сега, ако някой иска да добива отново въглища в района, трябва да започне от нулата. Рудник Мамово затвориха най-напред. Казаха, че още поне за 40 години има въглища. Нищо не извадиха, машини, всичко потрупаха вътре, остана всичко. Като спреш дренажните помпи, водата се качва и всичко отива на кино. Иван Русев също го затвориха такъв, с много въглища. Дойде ред на стария рудник, там го оставиха. Рудник Бабино и рудник Бобов Дол останаха последни. За да се дотвори един рудник, трябва много пари. Голяма инвестиция трябва да се направят първо, за да тръгват подземните рудници. А пък какво остава да поддържаме ние централата още толкова години? Ама това са Перник. Перник и Бобов Дол, където има залежи за въглища, за години напред. Да, ти... Кой ще го е стартира това, бе, братко? Освен умариците, ако некъде отворят рудник за въглища, аз се подписвам тук каквото искат. Това, ако стане, аз отивам Миньор. Как стана така, че точно тези, които ни притискаха да се закълнем, че след няколко години ликвидираме всичко свързано с въглищата, първи заговориха за възобновяването на това производство? В Голямо село търсят задължителен подтекст. Намират фрапираща непоследователност и се питат до кога ние сляпо ще следваме външни инструкции. Ние нищо, ние първото нещо, нищо не мислиме. Това са директиви от Европейския съюз. Значи ние не можем собственоръчно да решиме без някой да ни даде разрешение от там и ние да кажем, отваряме въглищните централи. Това е голяма глупост. От Европейската комисия, която държавата, държавното ръководство се съгласява с тех. Е сега, примерно, ти правят, като наприят дерогацията за петрола, ако не го беха направили, ние ли чекаеме сами, айде. Първото нещо, ние не рипаме като унгарците, като ние нито сме поляците, нито унгарците. След време некога това ние не да сме живи. Тия големите държави подземните богатства ще ги пазят, ще ги вземат. Гърция удължава, мисля, че до 2020-30 ни беше някъде година, удължават тяхните централи, обаче мисля, че те подземния добив може би са го запазили по-добре от нас. Местните не страдат за рестарта на въглишната индустрия. Тук много от хората са свързани с мините. Притеснява ги по-скоро ТЕЦ Бобов Дол, чиито комини са надвиснали над къщите. Ние не сме против въглишните централи, защото то се видя сега. Като започна войната, всичко се казва, че трябва да поемат въглишните централи. Тук проблема е такъв, че въглишните централи са пригодени да горят кафяви въглища. Затвориха мините. Сега, ако възстановиме, удължиме срока на въглишните централи да работят, мините ще бъдат ли отворени? Не вярвам. Тия течове са правени за нискокалорични въглища. Когато е бил добива подземните въглища, такова чудо не е имало. Мога да е имало запрашаемост някаква, но не и да ти изгорят градини. Това е невероятно. Миналата година върбите в ръката бяха изгорени. Имаше моменти, спира се сега даден блок за ремонт. Оп, цената се дига на борсата. Спира и ремонта, пускаме блока. Просто се гледат парите. А па тази серочистка тук, ако направят една комисия да отиде, само една проверка да направи, това няма нищо общо с серочистка. Но съмнявам се сега при тия ситуации с този газ, некои ще дойде и се ги спре, кога се прави големата гуша. Има и друго. Защо само събота и неделя пускат те серочисти с тази сияна? И нощно време. Отиш, и нощно време. Събота и неделя не идват проверки. Не дей да мислите до сега, че този тест не е бил мръсен. Тук мога да ви отворим на много хора. На времето теста знаеш ли какъв беше? Сега е мръсен. Но на времето, когато го пуснаха в Голямо село, е тук този двор, къде го гледате, в разстояние на 2-3 дена трябва да вземем метлата да го изметем. Байкиро, ти си го мел с метлата, да. Обаче никога, аз съм бил дете и съм извал тук и не знам какво, никога доматите, чушките и лозите не са ти горели. Още с първите намеци за реабилитиране на въглишната индустрия се заговори, че започваме и износ на суровина. Край Бобов Дол се питат толкова много ли имаме, че и да търгуваме с трети страни. И на втори план, какво ще остане за нас? А за качеството на нашите въглища дори не искат да мислят.
въглища има глад в момента, даже се търсят въглища и има и износ за въглища. Това не става днес за утре. Това никога не може да стане. И населението търси въглища по същия начин. Тук районът е такъв, че хората се отопляват на въглища и на дърва и... Нема нищо. И в момента има недостиг на въглища, които са за битово потребление. Нека скръстите народа да няма откъде да се препитавам, а и че търсим някакъв начин да се препитавам. И как че го, и като отвори това народът се препитава. Народът има как да се препитава. Че затворим тези, че легнем да мрием, да чекаме. Нищо не разбираш, бе, Киро. Я не разбирам. Значи никой не иска да затваря теца пак. Ама пак не си разбрал. Ние това говориме, бе. Епа ти какви ми ги обясняваш? Ама ти говори, я ти говорим за мините, а то отец иска мина. За мините, ето казах ти, аз съм и за мините и за теца. Епа ние това говорим. Ама теца от този вид не. Разбираш ли ме? Че се оправи, има начин оправи. Да се... Епа какво? Да го бутнем. Да бе, не би да го доживееш докато се оправи, нито паш. И това вече не се знае. Хората в Голямо село и околностите на Бобов дол се връщат във времето, за да разкажат как е било някога. 69-та година мините бълваха от въглища. Работеха 8000 човека в мините. 22 години съм бил там. Стола ми, банята ми, почивката ми е... Монтьоро е мръсен от доле до деке. Миньоро е 8 часа мръсен, но като излезем се баням и не може да ме познаеш, че съм един обикновен работник. Сега да ми кажат, примерно, при тия условия ще си се върне в рудника. Въглищата беха красота. Красиви. Блестеха въглищата. До известна степен отложеното начало на зеления преход дава глътка въздух на хората в района. Много от тях работят в системата. Някои са в рудниците, други са в ТЕЦ Бобов дол. Франция си връща въглищната това продукция за, в тия ТЕЦове. Така, имаме претенции за мръсоти, да. Така е. Трябва да дигаме пара, да нема тая. Но не дей да мисли да до сега говориме, то тест е леп давал на хората. Теца храни цялата област. И да го затвориме, какво ще стане? Ще стане като... Нито ще се чува за Болдол, нито за Дубница, нито за Кюстендил. Ще станаме като Видин и Враца. Брюксел залива Евросъюза с тревожни прогнози. Комисаря по енергетика препоръчва леки ограничения в потреблението. И то, ако зимата е средно тежка. Енергийните министри са съгласни. Само Унгария дава назаден. Всъщност и част от българите. Поне тези в Голямо село. Нека да речеме да започне от тях пестенето на енергия. Че да кара некои да 15 се къпем 5 минути. Нема, аз па искам да се къпем 10. Към политиците поглеждаме сега. За бъдещите коалиции ще разговаряме с депутата от Демократична България Стоян Михайлев. Добре дошли при нас. Здравейте. Чухте ли днес предложенията на Борисов? Около 6 приоритета избори. И как ви се сторих? Знаете ли, този човек един ден ще се изучава в училище как абсолютно самооборва по няколко пъти, казва едно нещо, после прави коренно различно нещо. Цялата му политика, назад погледната, е в абсолютен контраст с тези предложения. Всичко, което избрил вътре, точно обратното е правил в последните 12 години. И сега изведнъж нов, пременен, хората казват, търси се бял кон за Борисов. Ама защо така? Защо така остро реагирате? Защото реши, че ще прави съдебна реформа и търси всъщност съмишленици. А какъв е истинският му отговор за съдебната реформа, когато му беше казано преди години колко е важна съдебната реформа? Отговорът му е бил на хората, които са му го казали. Ама как ще правим съдебна реформата? Те, нали, първо мен ще ме приберат. Нали Христо Иванов беше министър? Вие от него ли знаете? Пред него ли го е казано? Може да питате всичките му министри. Сигурно има много министри. Всеки ще ви разкаже някаква история подобна. Вече, че и сега по време на това управление имаше опит да бъде прибран, както казвате, да бъде арестуван Борисов. Беше ли грешка това, господин Михайлев, според вас? Според мен това показва, когато човек не е подготвен и иска да свърши нещо, че може да направи точно обратния ефект на целта, която си е поставил. Беше ли грешка? Според мен
сигурно има страшно много причини Борисов да бъде арестуван. Но начинът, по който беше направено и нещата, както бяха реализирани, също само свършиха работа. Това беше... Чия беше грешката? Не мога и да ви кажа, защото това не беше дори консултирано с нас. Трябваше ли премиера да става свидетел срещу бившия премиер? Премиера Кирил Петков да дава така показания срещу бившия премиер и всъщност да се стигне до този арест след тези показания. Това е някаква нишка, която чухме от едната страна. Не знам какво точно се е случило, но едно е сигурно. Аз лично смятам, че чисто стратегически не беше добре реализирано това нещо и от тази гледна точка само възпрепятства процеса. По прочистването на държавата ни от схемите, които управлението на Борисов е инсталирало навсякъде. За съжаление, с последния парламент и с последните няколко парламента, ние разочаровахме хората, които очакваха, че ще има такова деинсталиране, че ще има изчегъртване, както беше казал господин Трифонов. Оказа се, че господин Трифонов по-скоро работеше за това да няма друго управление, различно от това на Борисов. И всяко едно управление, което се опита да изчегърта Борисовата държава, да бъде представено като неможещо и да бъде саботирано, за да могат хората да се отчаят и да кажат, еми, хубаво, явно, не може, обречени сме да живеем в това. Слави Трифонов ли беше пречката пред управляващите? Всъщност, него ли вините за това, че правителството да се отива? Неведнъж той сложи прът в колелата. Неведнъж видяхте няколко парламента. Оттам идваше основно проблема. Не смятам, че всички са безгрешни. Това са много далеч от тази мисъл. Но вижте, когато има желание това да се случи, се търсят и начин. А не се търсят начини как да бъде възпрепятствано реализирането на тази огромна надежда, която имаше в българските избиратели. Тези мнозинства, които се конструираха в последните три парламента, те бяха все на базата на това, че хората имаха очакване от нас, че ние ще направим тази крачка. Защото феодализацията на държавата е абсолютно видна. Това, което излъчихте за тецовете, е едно следствие от тази феодализация. Хората не живеят добре по тази причина, защото едни местни велможи са задушили всичко. Това е модел, който Борисов поддържаше 12 години. И сега в момента идеята беше, ето, вижте ги и тези, дето ушким да го иска да го сменят, те нищо не могат да направят. Това трябваше да остане в съзнанието на хората. А на Борисов му е страшно изгодно да отиваме от избори в избори в избори. А остана ли точно това в съзнанието на хората, имайки предвид, че по отношение на съдебната реформа, например, вие не успяхте да постигнете много. По отношение на борбата с корупция, видяхме КОНПИ под новия си вариант, не се състоя. Няма спор, че съдебната реформа не е нещо, което може да се случи за 2, 3, 5 месеца. Една такава коалиция, управленска като тази, която беше в момента, тя е много трудна коалиция. Това е изключително труден механизъм. Добре, и от теорията Борисов... на системите ние знаем, че всяка една система се движи със скоростта на най-бавния си чарк. Ето сега Борисов подава ръка, казва съдебната реформа, готови сме да я проведем. Готови ли сте вие на обединение в името на тази съдебна реформа? Това е за едно да ме питате, готови ли сме с Борисов да преборим Борисов? Тоест, казвате не? Не, то не е до нашата готовност. Това е предварително в уравнението, е заложена константа, която ще срине всичко. Вие така казвате, обаче дали са на същото мнение от продължаваме промяната, тъй като вече се появих така тълкования на днешните предложения, изложени от Борисов, че всъщност той отправя предложение именно към тях. Затова се помисли, че може и Демократична България да се припознае към тези, които могат да участват. Преценил ги е, че са достатъчно наивни и че може да им пусне такава кухичка, но според мен той се заблуждава. Продължаваме промяната, наивни ли сте? Ами аз смятам, че вече си изядоха доста така уроци отнесоха през последните месеци. От цялата ситуация и най-вече от това зад кулисия. Според те тръгнаха с голямата надежда и желанието нещата да се случат, но изобщо не знаеха какво ги очаква по този път. И сега вече са доста наясно. Много от нещата, които си смятали, че се случат по лесния начин, са разбрали, че се случат по трудния начин. Добре, не ви ли изглежда? Дори съветите, които ние им давахме, нещата, които ние им казахме, те някак си не ги чуваха. Бяха твърде уверени. Аз смятам, че бяха изключително доброжелателни. Наивни, но доброжелателни. Въпросът е, че ситуацията в момента им показа, че трябва повече разум. А разума бяхме ние, Демократична България. Ние казвахме кое може да се случи и кое не може да се случи. А те пък не ви слушаха. Ами, те си бяха начертали собствен път. И в крайна сметка опитвахме се да им помагаме. Ще ги отведе ли продължаваме промяната пъти, който са си начертали според вас до коалиция с ГЕРБ?
силно се надявам да не се случи по този начин. Нали, знаете, това ще е много голямо разочарование. Това ще е много голямо разочарование за всички тези, които бяха по площадите, искаха сагата Борисов да приключи. Тогава защо не ви отговарят дали искат да се явите заедно на избори? Дали искат да се коалирате, да сте една голяма предизборна коалиция, която да се яви на избори и да сте съобщи с листи? За пореден път сме подали ръката в тази посока. Това е абсолютно достатъчно. Те са големи хора, имат си своите органи, предстои да решават. Да престанем да ги пришпорваме. Нека те да си решат. Ръката е подадена. За втори път подаваме тази ръка. Готови сме, стоим отсреща, партньори сме. Гледаме в една посока. Нека те да си решат. Стига сме ги притискали. По време на третия мандат направи впечатление, че сте готови да влезете на разговори с БСП. Всъщност вие влязохте в такива, срещахте се с тях. Това отчитате ли го като, как да кажа, като ваше предимство? За това, че сте били достатъчно диалогични или смятате, че вашите избиратели, например, ще се объркат и няма да разберат много добре това послание? Демократична България да е готова да участва в правителство на БСП. Вижте, ние влезнахме в разговори по много теми с ГЕРБ и с ДПС. Ние бяхме гласът на разума. Ако не бяхме влезли в тези разговори, до днес ветото към Македония щеше да бъде факт. Ние бяхме тези, които подадохме ръка на всички и казахме, че това е тема, която е много над вътрешните ни боричкания и тук залогът е много по-голям. Защото аз не искам да живея едно бъдеще, в което македонските ни братя ни обвиняват, че заради тях те не са били допуснати дори да преговарят, за да влезат в Европейския съюз. Значи нас ни е много добре да се ползваме от Европейския съюз, обаче за тях да сложим тези решетки и да кажем не, вие не сте достойни. Не става така. Аз не искам да живея в такова време да ме обвинява в такова нещо. Ще ви обвиняват ли обаче избирателите ви за това, че влязахте в подобни разговори по отношение на третия мандат и че бяхте готови да участвате в правителство на БСП? Съвсем не. Правителство на БСП в нито един момент не е стояло на масата. Това беше мандат, който ние много ясно казахме, че това е оперативен мандат. Неговата, то е само формално по конституция, но идеята му, че това е един кризисен мандат, идеята е да има управление, за да не се отиде на избори, за да могат да се изпълнят конкретни приоритети, които даже бяха разписани в програма, включително и по срокове. Тоест, смятате, че вашите избиратели разбират това обяснение. Това не е мандат на БСП, това е просто технически мандат. Вижте, самата социология го показва в последните месеци, че Демократична България качва своя резултат спрямо изборите през ноември месец миналата година. Много ясно се... Не дайте да подценявате нашите избиратели. Това са едни от най-интелигентните възможни избиратели. Никога не съм подценявала ничии избиратели. Между прочим, това е едно... Ние помежду си да се подценяваме, няма такова нещо, не подхождаме така. По-реалистично ли ви звучи на вас обаче същата коалиция като тази в този парламент, в един следващ парламент? Или по-реалистично ви звучи така друг вид евроатлантическа коалиция, за каквато говорят от дясно? Аз харесвам такива готови фрази, в които се слага някакъв етикет, който обаче отвътре може да се окаже, че е без съдържание. Това е все едно да приема, както вече ви казах, да се боря срещу Борисов с помощта на Борисов. Евроатлантизма на Борисов се видя през цялото това време. Турски поток, или така наречения руски, както ние сме го кръстили, защото той обслужва руските интереси в Централна Европа на Кремъл, беше построен от Борисов. Той не беше построен от някой друг. С конкретна цел. Всички си спомняме как вървеше с един хеликоптер и повтаряше, ето да види Путин, как всичко е в срок. Строим го, правим го. Да, но се оказа, че Путин е бъзал да бъде построен този руски поток на нашата територия, за да може за да стартира войната в Украина. Вие наистина ли смятате, че причина за войната в Украина? Доставката на газ за неговите приятели в Сърбия и Унгария е ключово действие. Нали знаете, че ако беше почна войната, този проект можеше да не бъде завършен. Т.е. Сърбия и Унгария са били единствената причина, която е искал да подсигури Путин, за да може интересите да стартира войната в Украина. Са причина този проект да беше построен. Той не беше направен с цел да обслужва България. Добре, всички знаем, че ние платихме за него, но реално газ за България днес през него няма. Днес Борисов предлагал друго обаче. Приемане на закон за 100% диверсификация от Газпром и дългосрочен договор над 10 години за доставки на втечнен газ. Търг, който да бъде сега обявен. Бихте ли подкрепили такава идея? Значи диверсификацията е наша основна тема от години. За съжаление, от Борисов не чухме никакво желание през всички тези години да направи сега нещо. Сега има предложение. Иска 100% забрана. Да, той така раздаваше и оръжие за Украина, седейки от банка, без да е във властта. Но когато беше той на власт, обслужваше всичко руско възможно. То така е много лесно, нали, отстрани да говориш. Ето в момента не е във властта и това му е приоритет. Въпрос утре, като бъде пак на власт, дали пак това ще му бъде приоритет? Защото той преди да бъде във властта, на времето обясняваше колко е лошо яйц Белене. Само че искам да ви кажа, че на бюрото на Станишев бяха открити договорите за яйц Белене, които не бяха подписани от Станишев. За разлика от това, Борисов направи така, че да бъдат подписани.
Знаем тези скандали. Напрегнати 2 месеца предстоят. При всички положения, поне предизборната битка, ще проследим заедно с вас. Желая ви приятна почивка, ако успеете поне малко да починете през август, след което ще ви чакаме и по време на кампанията при нас в студиото Стоян Михалев. Ходовете на ГЕРБ, ДПС и Продължаваме промяната. Ще чуем след минути. Останете с нас. Часове преди обявяването на новия служебен кабинет. Ходовете на Дундуков 2. Анализ на евродепутата и бивш началник на кабинета на президента Иво Христов. Как и с кога продължава промяната? Михал Камберов от Продължаваме промяната. ГЕРБ – антикорупционна политика или евроатлантизъм? Кой е приоритетът? Бившият министър на външните работи и депутат от ГЕРБ Даниел Митов. Ще се превърне ли ДПС в приемлив партньор след предстоящите избори? Бившият външен министър и депутат от ГЕРБ също спряган доста често за вероятен кандидат за премиера на партията. Даниел Митов е тук. Добре дошли. Добре. Обичам така да ви представям. Всички кандидати да е ясно. Хората от кого какво могат да очакват. Кажете, господин Митов, днес чухме 6 приоритета, изговорени от Борисов. Това беше разчетено, между другото, като подаване на ръка за бъдещи коалиции, най-вече към Продължаваме промяната. Това ли направихте днес? Това, което направихме днес, е да отговорим на въпроса. След изборите и евентуална нова конфигурация в парламента, да сме наясно какви ще са нашите приоритети, с какви партии, които споделят подобни приоритети, бихме могли да работим заедно. Пред държавата, аз ще го повторя, казвал съм го много пъти във вашето студио и в други студия, в парламента не се събираме, за да се харесваме. Събираме се, за да има ясно поставени, на база на ясно поставени цели, да постигнем нещо за държавата и да отговорим на очакванията на хората. Кажете, какви са очакванията на хората спрямо заявките, които бяха дадени? Айде да минем през шесте точки, обаче, нека за да, така да ги чуят направим. Хората. Да. В случая, пред българското общество стоят много ясни приоритети, които хората очакват бързо да бъдат решени. Първо, да се сключат дългосрочни договори с ясни прозрачни търгове за доставките на газ, който да е различен от руския. Ясно е, че трябва да има диверсификация. Ние говорим дори за законодателство, което да ни откъсне изцяло, на 100% да ни откъсне от зависимостта от руски газ. Това ли искат хората обаче според това, вас? Това искаме ние, защото знаем, че тази зависимост е проблемна. Това искате вие, това ли искат хората? Защото казахте, че това са приоритети на база на това, което искат газ, хората. Искат ефтин газ, точно така. Когато се направят дългосрочни договори с прозрачни търгове, тогава и цената на газа ще е достатъчно ефтина. А не като сега, да тече пак руски газ, но да го купуваме през посредни, за да може да плащаме по-скъпо на същия този Газпром. Втората част от този приоритет е... Ама вие отрязвате изцяло от вашата диверсификация Газпром. Този... Вие казвате без тях. 100% забрана. Без тях. И както LNG газ трябва да има, така трябва да разработваме и собственици находища. Трябва да започнем да обръщаме внимание и на тези находища, които се намират в България, включително и идеята за шистов газ, тъй като технологиите за извличане на шистов газ вече се промениха, не се ползват химикали. Вие забранихте да бива на шистов газ, ще ви повярвате. Тогава в тези времена се ползваха химикали. И технологиите бяха проблемни. И е нормално, българското общество тогава реагира. Беше нормално, разбира се, този дебат да приключи по начин, по който приключи. Сега в момента ситуацията е променена. Технологиите са различни. Можем отново да отворим този дебат. След което трябва да се сложи таван на цените на горивата. 2,70 абсолютно, толкова е преценил премиера. Точно така. Това са абсолютно реални изчисления. Да. Толкова правилно, господин Борисов, 2,70 може да струва в момента горивото, което зареждаме на бензиностанците, вместо 3,80, колкото плащаме. Това също налива в пари в сметките на Лукойл, на руската държава и на Литаско, което е всъщност посредника. Говорили сме тук в студията. Делян Добрев е казал как точно смята, че този 1 лев може да бъде компенсиран. Да не вигуба времето и с това. Това е втория приоритет. Третия приоритет е закупуването на следващата партия F-16. В крайна сметка българската авиация трябва да бъде модернизирана. Трети приоритет – еврозоната. Партиите, които са готови да застанат зад нас, да върнем фискалната дисциплина, а не този проинфлационни бюджети, и да изпълним критериите за влизане в еврозоната максимално бързо. Също така... Този допълнителен приоритет го добавихте. Него май не го чухме. Така, ето ви нещо ново.
Да, ето нов седми приоритет. Следващия момент е построяването на нови атомни мощности, тъй като нашата икономика ще се нуждаете първа от много допълнителни източници на електроенергия. В момента дори и този ценови терор върху българите с цените на електричеството, особено върху бизнеса, не е необходим. България произвежда достатъчно много електричество. Построяването на нови атомни мощности, различни от руските, както и пълна диверсификация на ядреното гориво, което да не е руско, ще ни осигури също така достатъчно много възможности за бъдеще българската икономика да се развива. До тук всичко, което казвате, припознаваме коя партия? Вие коя припознавате? Съдебна реформа. Ние от самото начало, от първата кампания миналата година, казваме на нашите опоненти. Ние стоим зад идеята за съдебна реформа. Елате да разговаряме. Не ви вярват, нали? Тази... Чувствам, господин Михайлев, че не ви вярва. Вярва, че ГЕРБ може да направи съдебна реформа. Господин Михайлев, реформа. Трудно може да го убедим в каквото и да било. Следете, господин Михайлев. Въпросът е в следното. Аз ги слушам в момента, опитват се вторично да рационализират и да обясняват на хората собственици провали. В момента се и самоубеждават по някакъв начин, че някакви трети фактори, пък този, пък онзи им бил попречил, еди кой си бил наивен, пък трети бил нещо, еди какво си. Това е разликата между запалянковците в политиката и истинските политици, които знаят, че когато се отвори възможност и прозорец, когато намериш достатъчно много съюзници, за да постигнеш определена цел в политиката, отиваш и го правиш, за да можеш да постигнеш цели пред българското общество. Запалянковците, те държат винаги да са прави и винаги се връщат. Сега ви какво направи ти преди 20 години? Това няма значение. Въпрос е какво правим утре. Какво правим утре? И всъщност, в крайна сметка, и времената са били понякога различни, решенията са взимани с оглед пак българския национален интерес, но при други обстоятелства. Какво правите и с кого го правите, обаче е важно. Кажете ми от тези всички, приоритети, които изброихме до момента, да застанат кои партии зад разпознавате тези вие зад тези ваши приоритети? Кого виждате като потенциални ваши партньори? В момента нямам списък с партии, които да са казали да или не на нещата, които днес изброихме. В момента, в който минем през избори и в момента, в който има конфигурация в българския парламент и сложим на масата тези приоритети, и други, разбира се, тези ги извадихме днес, които са най-важни, най-спешни. Има и други, естествено. Когато седнем на масата за разговор, партиите, които се разпознаят в този дневен ред, ние сме готови не просто да разговаряме с тях, а разбира се да работим заедно, така че да изпълним тези приоритети. И разбира се, български избирател оттам нататък вече ще е подредил партиите в определена конфигурация и ще посочи кои иска да са управляващи, кои иска да останат в опозиция. Кажете, защо обаче анализаторите вече припознават една така заигравка, едно намигване, едно топло отношение между ГЕРБ и Продължаваме промяната? Има ли подобни, как да кажа, намерения от ваша страна за подобна коалиция след изборна, ако, разбира се, резултатите го позволяват? Аз пак ще кажа, в държавата важни са задачите, които стоят пред обществото. Всяка една партия дефинира националния интерес по различен начин и партиите, които сближават идеите си за това какво е национален интерес и къде са приоритетите на държавата, където могат да намерят общи точки, се събират, подписват коалиционни споразумения и управляват на базата на тия коалиционни споразумения. Тези неконкретни отговори много ги обичам. Те са ми от любимите. Те могат да са да не удовлетворяват стандарта за конкретност в този случай, но това е реалността. Това е реалността, така се прави. Кажете какво очаквате от служебния кабинет на президента Радев, тъй като все пак преди изборите предстои на управление от служебни министри, които трябва да взимат тежки решения, нелеки. Вие какво очаквате? Очаквам да се държи като служебен кабинет, а не като в миналите издания, няколко издания, в които служебния кабинет се държеше по начин, по който се опитваше да влияе върху изборите и да предпоставя определени не само резултат от изборите, а и да се меси в сфери, в които служебният кабинет не може да поеме дългосрочни ангажименти.
Не става въпрос за дългосрочни. Да, има важни въпроси, които са доста краткосрочни. Между другото, в първия разговор, когато говорихме за енергетика, така експертите, които са от съвсем различни политически среди, вие знаете, господин Хиновски и господин Бошков, например, казаха, че трябва да се довърши разговора на България с Газпром, ако могат да се вземат по-евтини количества газ. Също така казаха, че не препоръчват подписването на, на договора за тези 7 танкера. Вие смятате ли, че служебното правителство може да взема подобни решения? Аз смятам, че служебното правителство не може да поема дългосрочни ангажименти. Даже смятам, че служебното правителство като институция, служебно правителство, трябва да се махне от Конституцията. Просто защото беше доказано с времето, особено в последната година и половина, че с институцията служебен кабинет може да се злоупотребява. Затова служебният кабинет трябва да се държи изцяло в рамките на своите правомощия, да прави възможното, така че, разбира се, да остави след себе си добре подредени институции, но в никакъв случай да не се занимава с неща, които няма легитимно основание да се занимава. Но вижте, отвъд общите приказки има срок до 19 август. Казано, до тогава трябва да се вземе решението по отношение на танкерите, например, с течения газ. Какво бихте препоръчали вие, например, на служебния министър на енергетиката, който трябва да вземе това решение? Да разгледа внимателно въпросната оферта. Аз, доколкото разбирам, тия танкери нищо няма да решат. То не е ясно дори откъде ще влезе този газ. Има ли капацитет да влезе? Защото не е резервиран капацитет от Булгаргаз. Да. Ние многократно установявахме този факт, че всички капацитети са резервирани от посредници, които са свързани с Газпром. Между другото. Защо беше оставено това решение за служебния кабинет? Ако има в момента някой, който да храни руската държава и да финансира войната, това е правителство, което тук що си отиде. Точно с въвеждането, вкарването отново в оборот на посредници, които бяха изгонени преди много години. И тези посредници всичките са свързани по един и друг начин с Русия. Кажете, защо според вас бяха оставени тези решения за служебния кабинет? Защото каквито и решения да са се опитвали да взимат от предишния кабинет, редовния, те се оказваха неудачни. Те се оказваха не просто неудачни, а взети адхок, набързо, какво беше, алангро, нали така беше. Ако трябва този особен принос на бившия премиер да ползваме, принос към български език. Помни се. Хубаво, помни се. То не се помни с добро, между другото. Това не е голямо достоинство. Но тези решения, които са били взимани по безумен начин, без да се мисли дори два хода напред, които в момента оставят точно тия посредници, които се хранят от руския газ и хранят Газпром в случая. От едната страна хранят Газпром, с другата ръка хранят Лукойл и изобщо финансират режима на Путин в момента. Това по всякакъв начин трябва да се стремим да преодолеем този момент. Затова не само трябва да се търсят възможности за дългосрочни търгове за доставка на втечнен газ, а трябва да се търсят източници, от които транзитния газ през България руския газ да се замени с друг. И това може да стане. В Централна Азия и в Близки изток има достатъчно много възможности за доставка на такъв газ, който не е руски и източниците, на които могат да бъдат достатъчно надежни. Казват обаче, че той е със свободен капацитет през лятото повече, отколкото през зимата, но да видим, в крайна сметка ще се задачи, които всички вие ще решавате. До тук се докарахме, трябва да ги решаваме наистина, но ако искаме да ги решим, трябва да се решават заедно. Трябва и опозицията да бъде въвлечена в този разговор. То в момента няма нито управляващи, нито опозиция. Това е ясно. Но в един бъдещ парламент трябва да се подхожда отговорно. А не да се взимат решения по начин, по който бяха взети на дори несъществуващо заседание на Министерски съвет. Някакъв заместник министър на енергетиката наредил на Булгаргаз да спре отношенията с плащанията към Газпром. Хубаво, добре. Въпросът е защо не дойдохте, защо не проведохте сериозен разговор. Това е национална задача. Да се диверсифицираме и да се отървем от руския газ и от тази зависимост. Елате, дайте да разговаряме, дайте да положим национални усилия. Цената е плащане всички. Хареса ми как го описахте. Благодаря ви за финал. Сега ще размените местата си обаче с Станислав Анастасов от ДПС, който влиза при нас. Заповядайте, господин Анастасов. За да разберем какво предвижда Движението за права и свободи и какво ще се случи с тях в предстоящите 2 месеца до началото на изборите. Добре дошли. Добър ден и на зрителите на Българската национална телевизия. Искате ли да видите какво сме ви подготвили за начало? Една снимка ще помоля колегите да я заредят.
Това е снимка, която мисля, че в петък се появи, нали така, ако не се лъжа. Да видим снимката. Те от кулоарите на парламента бавно стават нещата. Ще видим снимката, когато ви заредат. Трябва първо да се опитаме така да разкажем за сюжета от нея. Аха. Ето. Мустафа Карадая, лидерът на ДПС и Христо Иванов. Какво аджеба става? Беше надписа, с който се появи тази снимка във фейсбук страницата на пресцентъра на движението. Какво искате да кажете с нея? Абсолютно нормална снимка. Аз не виждам нищо особено в нея. Тук има двама лидери на парламентарни групи, как си говорят. Ако беше снимка на лидера на НП, на лидера на ПЕС и на АУДЕ, те даже тримата заедно щяха да се снимат, нямаше да е така странно, както изглежда в България. Очевидно обаче снимката предизвиква странни реакции в България, въпреки че пак твърде, тя е напълно нормална. Аз дори с Христо Иванов говори. Петък няколко пъти го питах какво е има на снимката. А защо? Той се оплаква? Тя си изглежда напълно нормално. Защо го питате? Ами беше силно притеснен. Притеснен снимката? Беше силно притеснен, лечеше му и в залата поведението, което наистина е странно. Как така? Чакайте защото... сега. Аз мисля, че на шега, може би, по-скоро сте публикували снимката. Ами и на шега, и реално, вижте, нормално е двама председатели на партии да си говорят. В случая той е председател и на парламентарната група. Какво ви каза Христо Иванов? Какви опасения имаше? Не искам да казвам какво ми каза. Няма да е коректно, но той беше силно притеснен. И това е странното. Първо, ако забелязахте, имаше табу във всички медии, свързани с кръга Капитал, тази снимка да бъде публикувана и коментирана. Не следя колегите, нито ги коментирам какво публикуват. Да, и другото, което наистина мен ме притеснява, е притеснението на Христо Иванов. Защото ако някой олигарх или олигарси му държат сметка за това, че се снима и си говори с лидери на опозицията, това вече е доста притеснително състоянието на демокрацията в България. Много далече стигнахте. Ние си помислихме, че просто това е едно намигване, защото днес думата за намигване е доста популярна, но намигване от вас е да, тях. Може би сте открили някакъв общ език. Някой от темите, например, съдебната реформа, общ език, по която можете да се договорите. Ние имаме много общ език с Да, България. Говорим си за много работи, за съдебна реформа, говорихме си за паспорт. Говорихме си за борбата с корупцията и си останахме само с говоренето през последната година. Може защото ли те го ползват за предизборно знаме, ние го правим на проекто закон и го вкарваме в парламента. Не видяхме темата да им е толкова важна. Нито съдебната реформа, нито контрола над главния прокурор, нито спирането на паспортите с инвестиционна цел, нито нещо друго, че те да го вземат при сърце и да работят за него. Малко започват да ми приличат на ВМРО с темата Македония, които обичат да си дъвчат, но никога не искат да я решават, защото знаят, че ще приключат. В момента, в който я решат. Точно така. Добре. Кажете обаче, може ли ГЕРБ да се окаже едно обединяващо звено между вас и Демократична България предвид снимката, тъй като всички твърдите, когато ходите по студията, че искате съдебна реформа и не само съдебна реформа, предполагам, че и по другите точки на Борисов от днес също ще можете да коментирате, но ще може ли това да ви обедини и така тази евроатлантическа коалиция, за която говорят от ГЕРБ след изборите, да се случи? Виждате ли в едно управление, в което да присъстват ГЕРБ, ДПС, например, Демократична България, продължаваме промяната? Ценностите винаги по-лесно обединяват и по-трайно обединяват. Така и тук, така и в Европа. Всъщност тук не сме го пробвали, затова и напоследък правителството толкова малко време изкарват. Но говорейки, аз слушах господин Митов преди малко, следим и действията на ГЕРБ, но аз не съм убеден, че да, България напоследък прояви много евроатлантически характер. Защо? Защото те управляваха съвсем спокойно с партия, която отхвърли и актуализацията на договорите за ЕФ, и излъга за новите ЕФ-ове, за новата поръчка. Коя и направи партия? Редица. Говоря за Българската социалистическа партия, наследник на Българската комунистическа партия. Те нямаха абсолютно никакъв проблем да управляват заедно. Така че тук ценностите на Да, България са ми малко въпросителни. Така, да не говорим пък за закона за компи. Името на интереса на хората и за да не се излъжат надеждите за промяната. Да, интереса на хората е ясен интереса на хората. Винаги интереса на хората. Даже знаем и имената на хората. Даже видяхме кой се вози на задните седалки на хората и го привикват. Нещо крайно унизително. Наистина не бива да се случва с никой български предвид? Политик. Има предвид снимката, в която господин Иванов беше привикан на задната кола на джипа на един олигарх. На кого припомнете? Видяхме цяла България. На кого припомнете? Видяхме цяла България. Струва ми се, че беше един от братта Бобокови. Да, не си спомняме, като говорите за снимки но, в цялото време. Не говорим за хората. Тук говорим за истински ценности. Говорим така за ценности, които са утвърдени през действия, не през приказки. Защото се наслушахме на приказки, мисля, че и хората се наслушаха на приказки.
При гласуването на закона на Компи, да, България много не отстояха продемократичния си характер. Хайде, най-базовото ще влезе. А именно ориентацията след 90-та година. Те бяха окей, бивши сътрудници на държавна сигурност, на репресивния апарат, да оглавят Компи. И то само заради един човек. Това ли е принципността? Това ли е ценността? Има ли подобни доказателства? Говорите за Бойко Рашков. Предполагам, не знам дали има подобни доказателства, но да, България твърдо бяха против тези членове да залегнат в закона. Да, бяха предложени няколко пъти. Правите намек. Казвате, че те нямат нищо против. Единственият, който е спряган открито за това да оглави Компи, е Бойко Рашков. Него ли имате предвид и смятате, че той е бил част от държавна сигурност? Не, аз не смятам. В случая заложихме принцип. Не става дума за това. Става дума за това, че там се гласуваше един принцип. Дори да не е предвид Бойко Рашков, дори да е някой друг. Хора, свързани с бившия тоталитарен режим, с репресивния апарат, няма как да оглавяват институции в демократична България. Мисля, че това е ясно. И това е вече въпрос на ценности. А тук демократична България показаха същите ценности като Българската комунистическа партия. И затова ги нарекохме десни болшевици. Да, бяхте много остри. Между другото, точно толкова остри бяхте и по отношение на Корнелия Нинова, докато се опитваше да състави кабинет с третия мандат. Какво ви изнерви толкова много? Беше странно поведението ви. Наистина бяхте доста крайни. Обикновено не сте такива, особено към дама. Не е редно някак. Ами, дама, да, тя беше все пак и председател на партия. Имахме спор за календара. Всъщност, най-просто сведено ставаше дума за това. Спорихме за календара. Спорихме коя година е. Госпожа Нинова твърдеше, че се намираме някъде малко след 1971 година. Ние твърдяхме, че сме 2023. Тоест, тя твърдеше, че е в сила старата конституция, където член първи е водещ и нейната партия е водеща. А вие се една година напред отидахте, до 2023. А ние отидахме някъде около 50 и няколко години напред, когато вече има демократична конституция и ролята на нейната партия не е водеща. Вижте, тя може да си взима каквито си иска решения на партията, но не може да взима решения да променя конституцията, да не спазва конституцията. Де факто ставаше дума за това. Тя каза, че спазва твърдо конституцията. Всъщност не е излязла по никакъв начин от разпоредбите на конституцията. Вие... С тези действия последните, да, но имаше съвсем други намерения. И това беше след намеса и на президента, между другото, и след отказа на ИТН. Но чухме и от записа на Да, България, всъщност как едни тами се експлоатират, за да се замазват очите на хората и да се нарушава конституцията. Госпожа Нинова беше тръгнала това да прави. И до последно, видяхте при връщането на мандата, тя до последно настояваше пред президента това да се случи. Въпреки, че всички вече бяха наясно, че темата с КЕВР се експлоатира. Настояваше да се удължи срока на работа на парламента. Това имате предвид. Да, но имаше решение на темата с КЕВР и то можеше да бъде взето още в четвъртък. Аз също съм член на енергийна комисия. Още в сряда взехме решение и то много бързо. Защо според вас да го прави това, госпожа Нинова? Какво открихте? За съжаление, виждаме, че е вкопчена във властта. Но за съжаление, виждаме, че решенията на БСП ги изпълняват и Да, България и ПП, което е още по-притеснителното. Добре, ще попитаме ще малко продължаваме промяната, тъй като вече така да се говори. Попитайте ги дали те също вярват в член 1 на Конституцията, че Българската комунистическа партия е водеща и тя трябва да задава решение и защо изпълняват техните решения, а не своите си. И най-вече защо не спазват Конституцията. Кажете, моля ви, дали сте съгласен с твърдението, което Рамадан Аталай, депутат от вашата парламентарна група, преседенцата каза сутрешния блок на БНТ, че приема действията на правителството в последните му дни като престъпление. Защо толкова строга оценката ви за работата на правителството в последните дни и кое точно мислите, че има предвид той? Защото енергийният сектор на България наистина се намира в много тежко състояние. Толкова тежко, че дори все още не знаем реалните размери на това, което се крие от нас. Знаем за някакви виртуални договори, за които нямаме инфраструктура, за които няма резервирана инфраструктура. Знаем, че се озовахме в тази ситуация с много неясни действия. Господин Митов, който преди малко и гостуваше, беше председател на една комисия, която трябваше да установи всички факти и обстоятелства, свързани с Булгаргаз. И там се натъкнахме на фрапиращи обстоятелства. Тук не говоря за поведението на руската страна, говоря за поведението на българската страна. Видяхме как някои оператори са резервирали
капацитет и месеци преди да се случи спирането на газа. Нещо, което е изключително скъпо, между другото, защото знаете, че при газа цялата инфраструктура се заплаща на принципа take or pay. Тоест, независимо дали я използвате или не, вие си заплащате цената. Месеци преди спирането на газа, обаче, само да ви припомня, да, тогава нямаше и война. От заключението, което вие си направихте по време на работа на тази комисия. Да, но някой явно е знаел, че ще се случат едни действия, в които България ще остане без газ. Или се е подготвил за това осъществи истинска диверсификация и да не се продължи договора с Газпром. На кое от двете мислите ви води това? Нищо подобно от това, което видяхме. По-скоро се е готвил да вземе пазарния дял на Булгаргаз. За това става дума. А в момента, докато Булгаргаз беше в добро финансово състояние, видяхме, че там имаше един ресурс, който много бързичко изчезна. Вие откривате преднамерени действия, които много преди началото на войната... Доклада намира, да. Така? Доклада на Временната комисия намира такива действия и той е предаден на специализираните институции. Да не говорим после, като се стигне до търга, колко е интересно за количеството. Как някои фирми подават оферти още преди Булгаргаз да е поискал такива. Вижте, има такива аномалии, които виждаме, че желанието да се направи нещо с цел бърза печалба е било огромно, но реализацията е, като всичко друго, доста аматьорска. На финала, какво очаквате от служебното правителство? За да не се повтарям, само да кажа, че в началото на предаването ни експертите говориха по енергийната тема, казах техните очаквания какви са, вашите какви са, какво е най-важно да бъде свършено и по какъв начин? Най-важното е да се възстанови диалога с бизнеса, защото той беше тотално скъсан от предишното правителство. Виждате, че това въобще не бива чут. Много важно е също да се извади реалното състояние на държавата. Защото всичко, което се прави като пиар от страна на правителството, много пъти сме установили, че по никакъв начин не кореспондира с реалното състояние. И доколкото е възможно в рамките на тези 2-3 месеца да започват да правят първите стъпки за нормализация. Защото институциите бяха превърнати в изпълнители на частни интереси. Добре. Това се случи в това управление. Да видим дали е служебното правителство така. Истинската дефиниция за корупция, за мафия, която те всеки ден си служат, е именно такава. Да видим дали служебното правителство така ще може да извади тези данни, за които вие споменахте, дали изобщо ще се занимава с това? Според мен е абсолютно задължено да ги извади, в противен случай последствията ще паднат и върху него. Най-малкото заради това трябва да ги извади. Веднага си сменяте местата, обаче сега с продължаваме промяната. Депутатът Михаил Камбарев е при нас, за да може да отговори и на част от обвиненията. Разминахте се без да си подадете ръка, обаче видях аз всичко забелязано. Здравейте, господин Камбарев. Всичко виждате, здравейте. Много добре, госпожа Костадинова. Вие как сте? Много... Последен ефир за този сезон. Много добре съм. Благодаря. Кажете, искате ли да коментирате казаното току-що от господин Анастасов? Смятате ли, че действително така белите, които са направени, са били доста големи? Те трябва да бъдат извадени на правителството от служебния кабинет. Това беше неговия призив на финала. Не, аз не виждам бели, които са направени. Всъщност се надявам служебния кабинет това, което прави, да бъде точно продължение на това, което правителството прави. Не знам какви точно бели е визирал господин Атанасов, но аз видях едно правителство, което увеличи пенсиите, видях едно правителство, което диверсифицира доставките на газ, видях едно правителство, което работи до последно и то продължава да работи все още, което договори още доставки на газ. Едно правителство, което сложи таван на цената на тока за бизнеса от 250 лева на мегаватт часа. Не съм сигурен кои са тези провали, за които той говори, но ако това са провали, аз се надявам служебното правителство да продължава да ги прави по същия начин. Последно визира доклада на Временната комисия по отношение на Булгаргаз, което е установила за това, че търгове са били, така че количествата газ са били договорени много преди началото и на войната, и на спирането на договора с Газпром, с което казаха, че докладът е даден и на разследващите органи и подозират умишлени действия за печалба. Ще аз обичам да си говорим направо. Парламентарната комисия, която изследваше това нещо, тя не е разследващ орган. Нека си го кажем направо, тя е PR орган, който взима решение и съставя един доклад на база на това, на което членовете гласуват да се прочете. Съответно, факти могат да се сглобяват и е в компетенцията на разследващите органи, ако има нещо, те да го намерят. Но парламентарна комисия да вади заключения след гласуване, кое да влезне в доклада или не,
не съм сигурен как да коментирам. Всички парламентарни комисии ли се използват за пиар, господин Камбарев? Ще си спомням предходния парламент, когато така беше разтуран, така да се каже. Тогава също имаше шумни парламентарни комисии, в които се изслушваха бизнесмени с различни твърдения. Всички парламентарни комисии ли се ползват за пиар? Не, парламентарни комисии всъщност са законодателен орган, който първо всички закони минават през тях. За временните парламентарни комисии, които се съставят по определена тема. Те за това ли се използват обикновено? Ами, има някои комисии, които, по мое мнение, нямат никакъв смисъл да съществуват. Добре, директно на въпроса. Така. Чухте днес Борисов, това, което той изреди като приоритети в навечерието на избори. Явно сега ще трябва да така всички партии да изредат своите. Припознавате ли се като бъдещ партньор на ГЕРБ? Да не повтаряме, но ще сте приоритета. Ги знаете, 4 от тях са свързани с газа. Става въпрос за изтребителите, F-16 и съдебната реформа. Припознавате ли се като следващ партньор на ГЕРБ? Не. Смятам, че ГЕРБ в момента се страхува, че вече осъзнава, че те са история. И това, което тези 6 точки, които изброиха, аз не смятам, че те наистина вярват в тях. Мисля, че това са едни послания, които са сглобени от социолози и маркетолози, които са им казали: ако искате да вземете повече гласове, кажете ги тези неща. Но някакси трудно ми е да повярвам, че господин Борисов каза: аз искам да направя съдебна реформа. Тя е важна. Как изведнъж след 12 години ти си бил един човек и изведнъж се събуждаш коренно различен? След като ти си този, който е оставил тази съдебна система в това положение, ти си този, който е сложил първо и Цацаров, след това и Гешев. Вие сте хората, които в зала ни оплювахте, че махаме специализирани съдилища, че ще настане един хаос. И същите тези съдилища в последния си работен ден изкараха господин Певски по-чист от сълза. Някакси трудно ми е да повярвам на това. Трудно ми е да повярвам и за диверсификацията, която той казва, че трябва да направим. Защо дадахме 3 милиарда за тръба, която България не печели нищо от нея? Нямаме нито една молекула газ. Има транзит. Има транзит, да. Има транзит и такси. А кажете обаче 100% закон за 100% диверсификация от Газпром и дългосрочен договор над 10 години за доставки на втечнен газ. Това звучи като да е отправено към вас предложение. Вие точно това искахте, нали така? Никакви доставки от Газпром и дългосрочен договор за втечнен газ. Не сме казали никакви доставки от Газпром. Казахме, че искаме да правим нещата, които са изгодни за България. Към момента продължаването на договора по новите условия, които Газпром искаше, не бяха изгодни. Тоест, ние продължавахме да си плащаме, да се опитваме да плащаме всеки път, за да получим заявените количества по първоначално подписания договор. Това, което не бяхме съгласни, е да плащаме, да превалутираме, да нямаме сигурност, че ние днес, изпращайки едни пари в руска банка, те няма да бъдат превалутирани на друга стойност и ние да купим всъщност много скъп газ. Ние губим всякакъв контрол. Това е нещо, което не бяхме съгласни, но ние искаме да можем да купуваме от всички. Тоест, вие не сте съгласни да има закон, който да забранява вноса на руски газ. Не бихте се подписали под такъв закон. Ами не, всъщност, вижте, че правителството дори издейства дерогация за това да купуваме руски нефт. Нещо, което малко европейски държави могат да го правят. Така че ние не сме настроени против Русия. Настроени сме против нещата, които Путин прави. Настроени сме против това да ни извиват ръцете с нови анекси към нови договори и казвайки, ако не ги подпишете, ние ще ви спрем гъста. Ами, това не е окей. Добре, важното е, че уточнихме това обаче. Казвате, че по тази точка не бихте подкрепили ГЕРБ. Не, казвам, че не смятам, че има допирни точки между нас и ГЕРБ и не смятам, че те са истински в тези си искания. Проучванията за добив на шистов газ, например, както и на природен газ, тъй като да кажем, че това са две различни неща все пак, бихте ли допуснали такива и смятате ли, че те трябва да се възобновят? Това беше едно от изказванията днес на Борисов. Между другото, последните месеци го споменава доста често. Каква е позицията на Продължаваме промяната? Трудно ми е да коментирам тази тема, тъй като не съм експерт и да, в енергетика, и в екологичните причини, след това, които могат да... Добър отговор ми дадете. Тавана на цените на горивата от 2070. Това е втория приоритет, за който стана въпрос. Защо вие не го направихте? Защо не сложихте таван на цените на горивата? Ами, това е пълен абсурд. И ето сега ще ви дам още една причина, защо смятам, че тези 6 точки са пълна измислица и са маркетингови послания. Ако искаш да намалиш цената на нещо, ти следва да наситиш пазара с тази стока, за да може пазара по естествен начин да намали цената. Това, което те предлагат, е да кажем на всички бензиностанции, вие може да продавате на максимум 2,70 ли беше? Да. Да.
което най-вероятно какво ще се случи. Всички, които доставят горива до тези бензиностанции, те могат да доставят горива и до Румъния, и до Гърция, и до Турция. Съответно, аз като бизнес, ако имам избор дали да продавам тук на 2,70 или в Румъния на 3,60, най-вероятно ще почна да изнасям за Румъния. И това, което ще се случи, ако въведем такъв таван, е, че след два дена ще осъмнем без никакви горива в нашите бензиностанции, просто защото няма бизнес логика. Всички горива ще бъдат изнесени навън и тогава на черно ще трябва ние да внасяме горива отвън, които да продаваме най-вероятно на 5 лева. Ако имаше здраво мислеща логика, най-вероятно, ако наистина го искаха, щяха да направят това, което направи Министерски съвет миналата седмица. Вие се опитахте да ограничите износа. Точно така, когато се ограничи износа, всъщност се насища пазара с тези горива и тогава по естествен начин се намалява цената на горивото. Те просто ви допълват. Вие направихте първата крачка, като ограничихте износа. Те просто ще сложат таван след това и горивата ще останат тук. Различни механизми са. Ако сложим такъв таван, много е репресивно. И двете, ако ги сложим, не трябва да се направят изследвания. Подписването на договора с Съединените щати за доставката на още 8 изтребителя F-16 Block 70. По тази тема имате ли различия? По тази тема също аз не съм човека. Добре, няма да я коментирате и нея. Издавателствата с цената на тока? Издавателствата? Да. Издавателствата да бъдат спрени. Ами, интересно. Аз помня, че в началото един от първите закони, които гласувахме, всъщност беше мораториума върху цените на енергетиката. По предложение на ГЕРБ. Тогава беше. Без значение, не помня. По предложение на ГЕРБ беше. Добре. Така че това беше един от първите закони. След това за бизнеса имаше много помощи, включително последния, който вече сложихме таван на 250 лева на мегават часа. Не съм сигурен как издавателстваме. Добре. Вие звучите обаче сега, сякаш никога няма да... Така, въобще не сте склонни да сядате на една маса с ГЕРБ. Въпросът е дали подобно звучане и подобно говорене не е предизборно. Влизаме в такава ситуация, която следващите два месеца ще чуем много неща. Не, аз ви може ли като... нещата да се променят след едни евентуални избори и така риториката да бъде доста променена и критиките да бъдат смекчени и от ваша, и от тяхна страна? Така, тук ще ви отговоря по две линии, по партийна линия, а решението дали се прави коалиция се взима от изпълнителния съвет. Съответно, това не е нещо, което е под мой контрол. Под мой контрол е аз на кого да вярвам и дали да остана в партията. И от сега мога да ви кажа, че ако ние направим коалиция с ГЕРБ, аз най-вероятно няма да остана в тази партия, както и голяма част от колегите ми, заради което с голяма сигурност мога да ви кажа, че такава коалиция няма да бъде правена. Няма логика. Аз като човек не вярвам на хора, които 12 години са ме лъгали и които виждам техните действия, които не отговарят на думите. Трудно ми е да повярвам, че някой изведнъж се събужда друг човек. Различни ли са хората от Продължаваме промяната в парламента и тези в Министерския съвет? Защото казахте, изпълнителното бюро, изпълнителната комисия да си вземе решението политическото, ако зависи от нас, голяма част от хората, ние няма да подкрепим подобна коалиция. Има ли разлика? Има ли нюанси? Имате ли различия? Това от разговора на Демократична България стана ясно, че така мнението на Лена Бориславова често се е разминавало с това на депутатите от Продължаваме промяната. Не, няма различия. Да работим много тясно с изпълнителната власт. Изпълнителна власт и изпълнително бюро са две различни неща. Изпълнителното бюро всъщност е част от партията, за да можем да бъдем по-бързи във взимането на решение. Така че това са две различни неща. Не сме различни. Има стотици чатове, постоянно сме в комуникация, постоянно върви диалог. Просто не мисля, че има такова нещо. В изпълнителното ви бюро така е голяма част от изпълнителната власт. Затова така формулирах въпроса, тъй като и Асен Василев и Кирил Петков са в изпълнителната власт. Затова казах, има ли различия? Казвате ми, че няма различия големи между парламента и между Министерския съвет. Не, бих казал, че въобще няма различия. Всеки има мнение, по някакви малки теми може и да се различаваме, което е здравословно. Но по такива големи теми, дали да правим коалиция с ГЕРБ, не смятам. Демократична България, защо ги бавите толкова много и не им давате отговор? Дали искате да се явите в една обща коалиция на изборите или ще се явите сами? Не ги бавим. Истината е, че до петък, всъщност сега продължават, Народно събрание да ми плаща заплата. Така че докато аз получавам заплата от Народно събрание, аз ще работя за Народно събрание, а не за избори. И както виждате, до последния момент се бутаха и много законопроекти, и в изпълнителната власт се гласуваха много закони. От тук нататък, вече след като бъде разпуснат парламента, тогава ще имаме малко повече време, ще седнем, ще се изговорят всички възможни опции, да ги наречем,
и ще се вземе решение. Но това не е бавене. Това е около средата на август. Мисля, че такъв срок видях. Да. Още около 2 седмици ви трябва, за да помислите дали искате Демократична България за свои партньори предизборни. Не. Не ни трябва 2 седмици да помислим, а трябва да бъде разпуснато това правителство, за да не използваме време за предизборни... Ама то скоро ще... Няма 2 седмици. То мисля, че съвсем скоро ще бъде. Ама то ще е скоро, но докато ние сме на работа, ние трябва да си вършим работа, за която ни се плаща. Тоест, от днес до утре няма да вземете това решение. 2 седмици все пак ще ви трябва, за да прецените. Изпълнителната власт е още 1-2 дена. Още 1-2 дни. Добре. Да. Но тогава няма да дадете отговор, чак след 2 седмици. Какво очаквате от служебния кабинет? Ние започнем с това. Очаквам да продължат всички политики, които в момента са стартирали, включително и с диверсификацията, и с танкерите, които са договорени, и с проектите, които бяха обявени за общините, за ремонти на пътища и на ВИК. Очаквам да се продължи това, което беше започнало, за да може след това да има една по-лека зима. Започваме с това, дали се опасявате от това, че могат да бъдат извадени конкретни неща от служебния кабинет, които по някакъв начин... Не, аз такова нещо не съм казал. Вие ме питате това. Аз ви попитах, да, с това започнахме, но вие казахте, че не се притеснявате. Смятате, че няма нищо, което да е свършено и да бъде, да представлява опасност. Ами не, то от тук нататък истина, че предстоят да се варят какви ли не неща да се сглобяват пред изборна кампания. Очаквам да се сипят много интересни новини. Моя съвет към всички е да гледате, да четат цифрите. Да анализират. Благодаря ви много за този разговор, Михаил Камбарев. От Продължаваме промяната при нас в студиото. Ние продължаваме с последния разговор за този сезон. Останете с нас, за да видите кой влиза в студиото. Говори сега продължава с последния за сезона разговор. Избрахме да завършим предаването с един от познавачите на българската и европейската политика. Той е избран за евродепутат от гражданската квота на БСП. Преди това обаче е първият началник на кабинета на президента Румен Радев. Иво Христов е при нас. Добре дошли. Добре заварени. На вечерието сме на обявяването на нов служебен кабинет. Господин Христов, кой по-подходящ от вас да се опитаме да разсъждаваме върху това какво да очакваме? Очевидно е за всички, че основният проблем ще бъде газа. Поне така се очертава за сега. Има ли основания за притеснение? Сутринта чухме енергийния министър Александър Николов, който каза, че при една топла зима с 7-те танкера и още малко добавени количества, всичко ще бъде наред. Тоест, преувеличена ли е опасността от това, че България може да остане без газ и в Европа не се ли опитват малко така да пресъздават паниката, да я правят по-голяма, отколкото тя е? Паниката е реална и основателна. Така наречените митични 7 танкера на Кирил Петков всъщност са начин да се прехвърли проблема от болната глава на здравата. Това е все едно да кажеш на жадния в пустинята, уредихте с вода от планината, само трябва да отидеш си донесеш. Разбира се, нито има път до там, нито имаш цистерна. Това са абсурдни изказвания. Нито имаме договор, нито имаме резервиран слот за разтоварване и регазификация. Нито имаме готова инфраструктура за пренос. Тоест става въпрос за свободни съчинения, но този мит се пуска в обращение, за да бъде упражнявано давление върху служебното правителство, тъй като всеки път, когато гражданина получава сметката си или предприемача вижда разходите си за енергия и започва да роптае, ще му бъде казвано, ние бяхме уредили 7 танкера, те чакат някъде в морето, но никой не направи необходимото, за да ги докара. Отвъд това, дори тези 7 танкера да бяха реални, дори да имаше възможност газът да бъде пренесен до България, това отново нямаше да реши проблема, тъй като количествата са недостатъчни. Както виждаме, министър Николов разчита на топла зима. Но колкото и да е топла зимата, всички ние разчитаме на топла вода дори в летния сезон. Всички ние разчитаме на електроенергия дори в летния сезон. Нашите хладилници не спират през лятото. Сега много проблеми с ток нямаме поне за сега. Да, за сега. Но всичко това ще ни се стовари върху главата през октомври месец. Европа се подготвя за тази кризисна ситуация, а у нас търсим да хипнотизираме хората с подобни басни за 7-те танкера. Защо да е хипнотизация? Ето казват, Европа проблем има. Тя без руски газ не може. България обаче може. Тук има много посредници, има много фирми, които работят много
така количества, които ги намираме в танкери или без танкери или по тръби. Има газ, много газ има. Даже вече и цената не била чак такъв голям проблем. Защо тогава в България тази тема така се подхваща на такова високо ниво? Дори Борисов видяхме днес, от 6-те приоритета 4 бяха свързани с енергетиката. До онзи ден напевът беше такмо обратен. Никой не е по-зависим от нас, от руския газ. Нали? Това се казваше до онзи ден. Сега казваме в Европа напразно се тързаят, тук всичко е наред. Особено ми хареса аргумента, имаме много посредници. Мигра посредниците доставят. Показахме на карта в началото по време на разговора ни с експертите. Има много така посоки, от които влиза. Миракли излиза. За комисионерстване има много, разбира се. Посредници, всеки би се хванал за посредник. Въпросът е как ще подсигури количествата. Други основен въпрос обаче. Смятате ли, че служебният кабинет, господин Христов, ще има смелостта да поднови разговорите с Газпром, да продължи комуникацията, доколкото разбираме от действащото правителство в момента, сякаш Газпром вече е спряла да отговаря на запитванията на Булгаргаз. Ще има ли тази смелост да продължи и ще бъде ли обвинявано за това, че е потърсило контакт по тази линия? Мога да отговоря само на втората част от въпроса, тъй като вече се нагнетява истерия. Колчим, ако някой допусне въобще да се възстанови диалога с Газпром, той ще бъде предател на евроатлантическите ценности и така нататък. Тоест, онзи, който го направи, ще бъде обект на голям натиск и голяма медийна истерия. Дали ще го направи служебното правителство, нямам представа. Това могат да кажат само служебният министър на енергетиката и премиера. Но тъй или иначе едно служебно правителство не е призвано да решава стратегически въпроси като този и дори и да прояви такава инициатива, тъй или иначе след това редовното правителство ще взема решение дали да продължи тази стратегия, дали да я ревизира. Едно служебно правителство не може да се ангажира с подобни дългосрочни планове, колкото и да е притиснато от ситуацията. Дългосрочни планове може да бъде дългосрочен договор с Газпром. Този, който изтича до края на годината, обаче е краткосрочен план. Дали опасенията от това да бъдат обвинявани ще бъдат по-големи от това да доведат газ, да доставят газ? Това ви питам просто. Как мислите? Кое ще бъде по-важно? Това, че някой може да ме обвини, че съм разговарял с врага или това, че съм доставил газ? Ако питате мен, приоритетът би трябвало да бъде в осигуряването на газовия баланс. Но дали същата ще бъде преценката на служебния кабинет, не мога да преценя. Да поговорим малко за отношенията между вас. Вие сте в гражданската квота на БСП, евродепутат в парламента. Точно по този повод си позволявам и да ви попитам. През седмицата Корнелия Нинова каза, че президент е част от групата, свалила правителството. Вие пък сте човек, работил и с президента. Така ли е? Мислите ли, че президента стои зад свалянето на правителството на Кирил Петков и четворната коалиция? Само преди година госпожа Нинова казваше, че президентът е създал Продължаваме промяната с цел да разруши БСП. Година по-късно БСП е на съвместен митинг с Продължаваме промяната и твърди, че президентът ги бил свалил редом с други. Тук има нещо смущаващо. Какво? Очевидно е съответствие в твърденията в рамките на една година. Второ, внушава се, че това правителство е свалено вследствие едва ли не на някакъв заговор или конспирация, а то падна вследствие на вота на недоверие в парламента, което е най-рутинна демократична процедура, която се практикува в цял свят. И за първи път минава обаче в този парламент. Ами минава, се някога минава за първи път. Това, че е минала за първи път, не я прави по-малко рутинна, по-малко законна. Тя е добре позната конституционна процедура, да. И като погледнем социологията сред гражданите, където над 70% вече не заявяват доверие към кабинета, намирам за доста предвидима тази реакция на парламента. Ако ли някой вини партията на господин Трифонов, че е изменила на коалиционното отношение и е станала причина за падането на кабинета, то поне за мен никога не е имало особена илюзия, че партията на господин Трифонов не е самостоятелна партия, не е субект, на когото може да се разчита.
Следователно, когато някой е създавал коалицията, трябва да премисля тези неща. Защо, изхождайки от това, че още от самото начало се обявяват като извън системна партия? Или просто... Дори и това е достатъчно основание да посее съмнение. Това е партия, която беше създадена с цел да каптира протестния вод и в последствие този вод да бъде използван за управление на политическа ситуация в България. Кой зад кулисите създава партията, нямам представа. Всеки от нас има своята хипотеза, но ето... Слави Трифонов твърди, че няма нищо такова обаче и че партията е абсолютно негова. Но да ви върна на въпроса, свързан с критиките на президента по отношение на Продължаваме промяната, те не бяха малко, даже след взимането на неизпълнения трети мандат от ръцете на БСП. Президента каза, че хаосът в енергетиката е доста сериозен, който може да доведе и до колапс на други системи в страната. Да не пощади Продължаваме промяната от критики президента Радев. Може би това е причината Корнелия Нинова да смята, че той е свалил доверието от партията. Така ли беше, според вас? Той никога не се е ангажирал да щади управляващите от своите критики. А още повече, че конституционната му роля е да бъде коректив на изпълнителната власт. Затова и Конституцията предвижда президентът да бъде избиран с пряк вод, за да има висока легитимност и да се чува гласът му. Което е правило по времето на ГЕРБ, същото правеше и сега. Като евродепутат в парламента, кажете на зрителите ни, припомнете как гласувахте по отношение на предоставянето на оръжие за Украина. Каква беше позицията на евродепутатите от БСП? Аз винаги съм бил против доставките на оръжие, особено от България. Намирам, че никой конфликт няма да спре поради доставки на допълнително оръжие и боеприпаси. Задавам този въпрос, защото ми се струва, че това ще е следващата важна тема, която ще трябва да се занимае в служебното правителство. Мислите ли, че то трябва категорично да провери всички издадени до момента сертификати за краен получател, които страната ни е издавала на други държави в Европа, за които ние имаме подозрение, че пък доставят оръжието в Украина? Или по-скоро не трябва да се стига до подобни проверки, трябва да продължаваме да се изпълняваме дългосрочните договори без особено да проверяваме къде достига оръжието, господин Христов? Дали проверяваме или не, истината вече изплува в множество медийни разследвания, включително самите украински генерали благодариха на България за доставеното оръжие. Това неизбежно вкарва България в орбитата на войната и покачва риска от нашето пряко въвличане в нея. Ну, така общо ми го казахте. Кажете според вас какво трябва да направи служебния кабинет или какво бихте посъветвали следващите управляващи. Трябва ли България да продължи да се изпълнява договорите, които има с други страни, без да интересува къде отива това оръжие? Или по-скоро трябва строго да провери и ако не може да бъде доказано, че то се намира на територията на държавата, на която сме го продали, всъщност да преосмисли тези договори? България трябва да бъде много предпазлива, това казвам аз. Не разбирам от тази материя, но считам, че трябва да стоим встрани от този конфликт, който има голям центростремителен потенциал и може да засмучи цялата периферия. Другият вариант е пък открито да изнасяме оръжие. Това не е ли добре? Виждаме, че имаше подобно мнозинство в парламента. Това би било още по-зле. Но и в двата случая истината изплува, както виждате. Кажете ми вашата прогноза лична. Каква е за предстоящите избори? Виждаме заявка за коалиция още от сега. БСП, Продължаваме промяната, Демократична България многократно беше изговаряно. А през последните дни виждаме и друг вид заявка от страна на ГЕРБ с представени 6 приоритета, което очевидно така е насочено и към Продължаваме промяната. Как виждате политическата картина у нас? Гостът преди мен заяви своето нежелание и непримиримост пред идеята да има коалиция между Продължаваме промяната и ГЕРБ. Очевидно, в средите на Продължаваме промяната има трезвомислещи хора, които не биха преглътнали подобно решение. Но, тъй или иначе, в последните дни се говори за така наречената евроатлантическа коалиция в широк формат. Аз намирам, че всички български правителства след 2000-та година са били евроатлантически. Не помня някой да е декларирало нещо различно. Следователно, развяването на това знаме цели да направи възможна една коалиция, която борбата срещу корупцията правеше невъзможна доскоро.
сегашното мнозинство дойде на власт с заявка за борба с един корумпиран модел, който се славеше със своето беззаконие и поквара. Не забелязваме особен напредък в осъществяването на тази заявка, ако изключим закриването на специализираното правосъдие. Да. Извън това нищо. Тъй, че опасявам се, че нямаме никакви оптимистични варианти с оглед това, което има на политическия пазар в момента след предстоящите предсрочни избори. Евроатлантическа широка коалиция, която няма да се бори с корупцията, поне не официално. Това очаквате ви. Как би могла да се бори? Тя би трябвало да се бори с себе си. Сама със себе си. Сама със себе си, да. Мислите ли, че ще има все пак стабилно управление? Може ли да има такова? Следващите два месеца ще слушаме достатъчно, ще успеем да разберем и какви са заявките на партиите. Виждате ли обаче, съобразно социологията към момента, че е възможно да има работещо и стабилно мнозинство в следващия парламент? Това е прогнозата ви към края на юли. После ще ви попитам след това. Не мисля, че е възможно такова работещо и стабилно мнозинство. Първо, поради глобалната рамка, която е крайно нестабилна и бързо променяща се. Второ, поради фрагментирането на българския политически живот. И заобщо оптимистичен не беше финала. Но поне ще почиваме. Благодаря ви за този... Благодаря ви за този разговор. Това беше и последният разговор. Говори сега за този сезон. Благодарим и на вас за доверието. Хубаво лято ви желаем от целия ни екип. До скоро.